Философ е герой на вашите книги. Да. Вие го представяте като всичко друго, ама не и мъжкар. Аз не мога да го определя като мъжкар, след като не е такъв. Мисля, веднага казвам какъв е той. Понеже хората казват, той е мутра. Той не е мутра. Той е псевдомутра. По това Да. време го наричахме наяди се и постригали се ги наричахме такива като него. Така, това беше той. Хората, които се въртяха около мутрите, това беше той. Човек винаги избягваше конфронтации и такива неща. Ако хората, които казват, той е мутра, и не е лошо, че е мутра, значи нека да изберат Слави Бинев тогава. Мисъл, ето, Защото говорим за. той е Защото истинската той е мутра. истинска мутра, той е от Да, създателите. Ако да. харесват мутри, Слави Бинев е истинска мутра. Защото Да. казват, Бойко е мутра, ама поне има връзки, аз сега ги слушам по себе. Поне има връзки с престъпния свят, че може да туши разни проблеми и така нататък. Което е много страшно това, че си го мислят. Но ако търсят мутра,